Хайме Хаджиев, честита победа, емоционален матч, заряд, мнението си за двубоя. Благодаря първо за победата. Искам да поздравя публиката, че днес бяха с нас и на подкрепиха до края. Стана много хубав матч. Въпреки в тежкото време се опитахме да държим едно темпо, високо темпо, обаче виждате, че беше много тежко времето, много голяма жега и това си показа влияние и на матча, но въпреки това победихме. Може би за първи път малко повече несигурности отзад за Берое, поне не бяхме свикнали през този сезон защитата да е по-стабилна, два гола допуснахме. Ява ти да играеш на това време и ще видим как ще. А, не, аз не критикувам. Всичко от времето. Мислиш, че нас не е лесно да играем на тази жега. Защо не го направиха в 7-8 часа и направят го в 3 часа. Зимата играем с ЦСКА в 8 часа, лято играем в 3 часа. Това е нормално ли? И въпреки това демонстрирахте едно много добро темпо на игра и за тези условия и двата отбора. Да, така. Въпреки времето и въпреки Ботев имах и мач при няколко дена, много хубав мач се получи на високо темпо. Да, наистина така. Много хубаво темпо. Смяташ ли, че характера, който демонстрирахте, е най-ключов за успеха, защото на два пъти побеждахте, но губихте това психологическо предимство, което имате? Да, в това време, в това тежко време, трябва да имаш и много силен характер, за да покажеш, че си имаш още енергия въпреки времето и да си молиш на отбора, помолиш на колегата и накрая се виждате, побеждаваме и всички се радват, фенове, отбор, всички.